той е живеел в последните години там, където е намерил, работил това, което е можел да работи, което е намерил, за да се изхранва. Затова се насочихме към него като евентуален извършител. Сложното в случая беше, че той нямаше постоянен адрес. Знаем, че обитава землището на село Рударци, но точно къде е, в първи момент не знаехме. Впоследствие установихме, че Здравко Васев живее в някакъв гараж, който прилича на работилница по-скоро, в някаква търговия за дървен материал, за добив и преработка на дървен материал. Потърсихме го там, но не го намерихме. От проведените оперативно-издирвателни мероприятия установихме, че някакъв човек от селото го е наел да му реже дърва срещу заплащане и го открихме там. Колегите от автопатрула, който ползвахме в момента, го задържаха и го отвелха в полицейски участък в село Рударци. Започнахме оперативни беседи с лицето, като в първия момент не му задавахме конкретни въпроси за извършеното престъпление и изобщо не споменавахме по никакъв начин лицето на Веселин Василев, за да провериме дали това лице отговаря на този профил и дали е склонен да извърши това престъпление, защото първоначално нямахме данни за всички тези неща, които разказвам. Той говореше свободно за това, че родителите са му разделени, че той не живее с тях, че е израснал по социални домове и по трудово-възпитателни училища, че работи каквото е възможно да работи в момента, за да се изхранва. Разпита продължи около повече от един час, без да го питам изобщо за конкретното престъпление. Много оперативни работници участваха в самата беседа, като едни влизаха, други излизаха. И версията му беше това, че били са заедно през цялото време, не е имало никакъв конфликт между тях, познават се от около 2 месеца, разделят се към 23 часа и той отива, говоря за убиеца, отива в едно заведение в едно съседно село. След като проверихме, разпитахме там персонала на заведението, наистина установихме, че е бил там, но доста по-късно и пие няколко напитки и си тръгва пак. Но там му се разминаваха показанията във времето. След това от разпитите на другите хора, които са били в заведението с убития и убиеца, установихме, че има някакъв конфликт, макар и лек, между тях двамата. Разказва ни, че същата вечер, т.е. предната вечер, е бил в заведението заедно с Веселин. Пили са водка или бира там, който какво е пил. Той си харесва едно момиче, Веселин също го е харесвал и той каза, че Веселин го е обидил, като му е казал, че е нещастник или прошляк, извинявам се за израза, но така се изрази, което го е наранило много и затова е решил да излезе отвън и да го изчака и да се саморазправи с него, т.е. да го убие. Отведение на място ни показа ножа и беше извършен оглед на местопроизшествието в гаража, в който живееше и претърсване съответно. Намерихме телефона на убития в Здравко. Намерихме част от парите, които му е взел, той имал към малко над 50 лева, той беше похарчил част от тях и бяха останали някакви пари. И ни описа самите действия, как извършил самото убийство. Той го изчакал отвън, Веско излязъл от заведението, той е тръгнал срещу него, Веско го е блъснал и е тръгнал да бяга. След което Веселин се обръща, продължава да се съпротивлява, оттам вече са и раните по ръцете от самия нож, но не е успял много да се съпротивлява, нанася му удари в областта на гърдите и след това се опитва да му отрежи главата на практика. Опитал се да скрие трупа, за да заличи следите, затова го е носил през целия стадион от другата страна на стадиона, но Веселин здраво момче, е бил доста тежък, не е могъл повече да го носи. Ножът му е бил със сравнително малко острие, не е могъл да му отдели главата от тялото напълно и го е хвърлил под моста, след което си е тръгнал. Отишъл е в гаража, в който живее, преоблякал се, облякал е други дрехи, тези ги е скрил с окръвените дрехи, скрил е ножа
и е отишъл в друго заведение в село Драгичево, което е в непосредствена близост до село Рударци, за да посети една механа там кръчма, някакво заведение, за да си зададе някакво алиби, че е бил на друго място. В още и това разказа с някои по-големи подробности. След това Здравко беше откаран в съдебната палата, където беше разпитан пред съдия и даде пълни показания за своите действия. Събрани са всички доказателства по делото. Самия извършител е направил пълни самопризнания пред съдия. Разказал е целият случай подробно. Разпитани са всички свидетели и делото е в съдебна фаза. Вие споменахте, че убиец е бил известен на полицията. С какво друго, освен с хулигански прояви? От последните години с хулигански прояви. За кражби и за други неща нямаме данни, но за хулигански прояви имаме данни. Използва е боксове, сбила се с други хора. В самото село са му се плашили. Имали са го за агресивен и за непредвидим човек. В общи линии това е за него. А имахте ли информация за убитото момче? Какъв човек е било то? Да, ние го проучихме първо него, за да изградим профила на убития, за да си изградим версиите за това кой може да го убил. Значи момчето е било много кротко, много спокойно, много нормален човек, не е бил криминално проявен, не е извършил никакви престъпления, което ни наведе на мисълта, че убийството е извършено по точно тези подбуди, а не някакви други. Въз основа на профила на убития сме изградили първоначалните версии за работа по самия случай. Господин Павлов, кажете ни какво момче беше Веселин? Всички го знаят какво момче беше, немалко се изписа по негов адрес, лека му пръст, скромно, трудолюбиво момче, не бих казал даже момче, младеж в разцвета вече на силата си, човек, който трябваше да създаде семейство, който трябваше да възпитава деца по един изключително жесток и садистичен начин, бе буквално заклан, нечовешки, и самото присъствие тук в момента на мястото ме кара да потръпвам и да си спомням това, което не бива. Всички бяха в шок, особено поради това, че момчето беше кротко, неконфликтна личност и беше добър човек. Веселин, познавам го, да, той е трударци, ама не беше лошо момче. Беше добро момче. Какво да кажа повече? Работеше тук. Какъв е мотива за това убийство? Ревност е мотива. Причините са липса на възпитание, нисък социален статус, липса на интелигентност, посредственост. Това са горе причините. А кой беше най-трудният момент в разкриването на това престъпление? Беседата с Здравко беше най-трудният момент. За нас като оперативни работници, за разследващите, имаше други трудни моменти, като за тях беше най-трудно и за колегите от научно-техническата лаборатория огромния мащаб на местопроизшествието. Аз ви казах, че то беше дълго над 300 метра и беше доста широко, не трябваше да се пропускат никакви детайли, оглеждаше се мястото сантиметър по сантиметър, за да не пропуснем нещо и за да съберем необходимите веществени доказателства, които да послужат след това пред съда. За нас като оперативни работници беше най-трудно първо да установиме кой е извършителя, защото трябваше да разпитваме множество хора, за да си изградиме представа какво е станало. След като предположихме и заподозряхме Здравко в извършеното престъпление, беше най-трудно да го накараме да проговори. Защото от опит знам, че този тип убийци са склонни да си представят нещата, че все едно някой друг ги е извършил и да говорят от трето лице за тях, но никога за себе си. Те сами пред себе си не признават какво са извършили. И за да го накараш, за да го пречупиш от психологическа гледна точка, не е никак лесно. Това беше най-трудното.